Стоян Димитров, здравей! Здрасти! За мен е удоволствие да ме гостуваш. И за мен е удоволствие да гостувам на теб и на твоето предаване. Следя кариерата ти като журналист и много радвам се много, че ме покани да си поговорим. Благодаря ти, че дойде в нашото ново студио, новото студио на NinjaBG. От тук нататък се надявам да правим още много такива интересни предавания, каквото се надявам и съм сигурен, че ще бъде с Стоян. Защо не гостуваш често в предавания? Ти си човек, ти си боец, който има много какво да разкаже. Да, имам, но като цяло малко съм оставал на заден план кариерата си. Не съм се състезавал от 2017 година. От 2018 се занимавам активно с треньорска дейност. До миналата година бях много активен, но получих едни травми, които трябваше да излекувам и ми отнеха доста време, за да се справя с тях. И поради които спрях групови тренировки, намалих тренировките с състезатели, които не са активни и които не се бият професионално. Преди тренирах и аматьорски бойци. Сега съм се насочил върху няколко човека, с които работиме по-редовно и така. С кои състезатели работиш сега? Ами работя за момента предимно с Александър Цонев, с него всеки ден работиме, с Валентин Бенишев работя. И има и други момчета, с които работя. Мирко Спартанеца, той е млад състезател с все още малък брой срещи, но за в бъдеще ще покаже доста от уменията си. Това са все бойци в много различни тегови дивизии, в много различни... Как се работи едновременно с Александър, който е... Няма да казвам колко килограма ще ми се разсърди, и с Валентин. Те са през 30 килограма. Повече даже. Какво да ти кажа? Аз гледам да на всеки един състезател да наблягам върху силните страни от играта му. И аз съм основно треньор по ММА и като... Нали, знам, че не мога да покажа на един състезател всичко и затова пращам състезателите си да тренират за, примерно, Muay Thai, кикбокс на едно место, граплинг на друго. Аз съм треньора по ММА, който слива цялата им игра като цяло и изгражда плана за съответния противник, срещу който ще си... Мина през много елементи, може да ги разбием един по един, защото ми стана интересно. Като дойде един състезател, вече изграден боец, да речем както е Валентин, като дойде при теб, кое е първото нещо, над което решаваш да поработиш и много ми е интересно как подхождаш към тях, и ясно е, че с повечето се познавате, но как подхождаш към тях така, че да не ги обидиш, така, че да не кажеш, че ще работите над елемент, който не им върви кой знае колко добре. Как го приемат те? Има ли някой, които, да речем, реагират изненадано, че им казваш, че ще работите над даден елемент? Да ти кажа, не, сега има и по-така остри характери, някои бойци са, нали, по-своенравни, но реално предварително се разбираме. Ти си дошъл при мене с мисълта, че аз трябва да надградя твоята игра, да ти помогна за подготовката и ти си длъжен да слушаш това, което аз ти казвам. Така се разбирам с всички, да ти кажа. Нямам проблеми, нали? Всеки е различен. Сега случва се по време на спаринги, като говоря на някой, той да се ядоса, примерно, за нещо, но както и аз да се ядосам. Случвало се да си повишаваме, да си викаме с дадени състезатели, но знаеш как е в нашите спортове, бойните спортове, понякога и адреналина малко или много надделява. Трудно ли е за млад човек да бъде треньор? Да ти кажа, не е лесно, но аз като цяло, още като състезател, като видя на някой по-млад състезател грешки в играта, винаги съм се опитвал да помагам, да казвам, нали, тук можеш това да направиш, тук можеш така да направиш, ще се получи по-добре. И така, винаги ми е доставило удоволствие да давам малко от себе си на хората. В смисъл такъв, че ако един състезател прави нещо грешно, аз знам как трябва да стане и как ще стане по-добре да го вкараме в неговата игра, го правя, показвам. Още, това е още от преди да стана треньор.
А продължаваш ли да надграждаш? Питам те, защото дори Джон Кавана, дори някои от големите треньори казват, че не се успокояват с мисълта, че знаят всичко. Напротив, не спират да надграждат и всеки ден се информират за неща, които биха могли да, да вкарат в играта на бойците си. Да, да, разбира се. Това е много важен аспект от треньорската дейност, да умееш да надградиш себе си и твоите умения. Примерно, много от бойците в България, малко или много, все едно имат страх да влезнат в близката дистанция. Играят, ударят, все едно играят в кикбокс. А моята работа и това, което се опитвам да направя аз, като има, примерно, като играят в кикбокс, да слеят играта. Не трябва да се плащат от близката дистанция. А в България много хора не играят близката дистанция. Аз в момента доста надграждам над това. Игра по мрежата, игра с удари от близко. Реално това е ММА, не играем кикбокс, не играем муай-тай, не играем само граплинг или борба. А има и много моменти, които се подценяват според мен от повечето бойци. Точно ти сега в момента изброи някой от тях. И те ги приемат за нещо, за някакъв преход към това, което си търсят, към това, което си гонят. А всъщност те могат да се използват. Натиска към клетката, контрола към клетката. В някои от срещите в UFC, които коментирам, ми, че бойците използват това нещо, за да си печелят цялата среща. Виждат, че на земя са по-слаби, виждат, че в стойка получават много удари. Търсят притискането към клетката и упражняването на контрол. Да. Знаят, че това е един от елементите, които се оценяват високо от съдиите, да, и от реферите, и си наблягат на него. Според мен, в стремежа на повечето от нашите бойци да станат завършени, well-rounded, както се казва на английски, да могат всичко, те губят ясната представа за това кой е най-силният техен елемент. Точно така. И го пренебрегват, за да са като останалите. По този начин те губят себе си. Абсолютно губят своите силни страни. Представи си един Леон Едвардс, или сега понеже ми е най-приясно, или един Джон Джонс, които не работят с въртящ лакът. Защото това е нещо, което си го могат и почват да работят нещо друго. Тоест те си елиминират най-силното оръжие. Едно от силните оръжия. Да, обаче аз не съм аз не мисля, че това е точния начин. Когато си силен в едно нещо, ти трябва да успееш да го развиеш и да направиш от едно, две, три. Uh-huh. Не можеш да седиш и да чакаш, че всеки път ще ти се получава, или пък да почнеш да развиваш играта си в стойка и да забравиш, че си борец и че можеш да използваш във всеки точно, един момент. Точно за това говоря. Да, твоята сила. Аз като треньор се опитвам да направя така, че един борец, примерно, ти говоря, защото и аз съм бил борец, ние се познаваме с теб. Ще стигнем и до там, да. Да, от борбата от някога. И мисля, че трябва да се развива комплексно това нещо. Не може да, трябва да знаеш, че можеш да събориш човек, но преди това трябва да го удариш, да го разсеяш по някакъв начин. ММА е, как да ти кажа, доближава се до шаха. Всеки, много хора си мислят, че ние ММА-ците или спортистите като цяло сме глупави, което няма как да стане. Няма как ти да си глупав и да искаш да надиграеш човека срещу себе си. Това е вид игра. За нас бойците работа и удоволствие, и игра взети заедно. Ние си говорихме с предишния ми гост Антонио Григоров. Той е много уважаван боксов арбитър, съдия и рефер, както уточнихме с него. И той каза точно това нещо, че понякога самите бойци пренебрегват това, което би трябвало да гонят като крайна цел. В стремежа си да се харесат на някого, да се харесат на аудиторията, те губят представа за това, кое е тяхната силна страна. Да. И с течение на времето го пренебрегват, вместо да работят над него. И ти, както каза, трябва първа, втора, трета стъпка. Ти стигаш до някъде в развитието на нещо, преценил си, че си стигнал предела, започваш да надграждаш следващата стъпка и следващата стъпка. Но не е лошо, когато си в извънредна ситуация, в инцидентна ситуация, да се връщаш към това, което знаеш най-добре. Връщайки се към борбата, ми един се худо, защо той е златен олимпийски медалист, той е олимпийски шампион по борба. Да. Че той с 70% от срещите му в началото си разчиташе на това нещо и си ги взимаше точно когато му трябва. Да. Само че след това какво направи?
поработи и над стойката. И изведнъж вече Димитриас Джонсън не беше чак такова препятствие. Да. Нокаут приключи и взема титлата. Следващите срещи продължи да работи над стойката, но в трудни и инфарктни моменти си се връщаше към борбата. Разбира се, да. И аз съм попадал в такава ситуация. В четвъртия ми професионален матч играх пред чужда публика в Стара Загора с подготвено момче. Беше наистина здрав, по-здрав от мен физически. Аз тогава бях 21 годишен. 21 бегах. И мислех си, че ще го бия в стойка. И така подцених неговата игра, пуснах един десен крос, свалих предната ръка, той ме оцели право в брадата. И аз направо ми пречерня за секунди, удариха ми се колената направо в ринга, обаче нещото, което видях, бяха краката му. Това нещо, което аз цял живот съм се учил да фащам реално. И по навик го хванах за двата крака, събори го и за натрениран човек 5-10 секунди са достатъчни, за да може да възстанови правилно главата и така. Защото, честно казано, като ме удари, като паднахме долу, опитвах се да работя, обаче само ми премигваше. До ден днешен си спомням точно тази ситуация. Премигваше ми и чак чувах и звуци в ушите. Бях в тежък нокдаун. Обаче 10 или 15, може би, секунди, които бяхме долу на земята преди да не дигнат, бяха напълно достатъчни. Изправихме се и в следващата ситуация той тръгна да ми бие десен лоукик. А точно това бях отработвал тогава с моя треньор Евгений Василев. Фанах му десния лоукик, оцелих го право в брадата с десен и аз го свалих в нокдаун. Значи аз мислех сега нещо друго да те питам, обаче като каза за десния, насочвам целия разговор на там. Ти имаше брутален десен. Значи, ако имаше повече късмет да нямаш толкова контузии, ти беше 5-0 в един момент. Само като видяха, че замахваш с дясната ръка, идеше им да се скрият, да избягат от ринга, защото знаят колко тежко можеш да удариш. Това е нещо, което е дадено или е нещо, което до някъде е дадено, но трябва да го разработваш в течение на времето? Според мен е нещо, което до някъде е дадено, но трябва да го, като всяко едно нещо, трябва да го развиеш правилно. На мен десния си ми е дадено още от детските си години, като, нали, знаеш, спортно училище съм бил и като се скара с някой, примерно аз съм бил борец, но никога не съм тръгвал да се боря в сватка дори на улицата. И по навик винаги съм пускал десен и ако оцели, винаги бил фантален за човека срещу мен. Ти даже беше приел среща с човек, който беше 10 кг по-тежък от тебе. 9 кг и 800 грама. Да. Анатолий? Да, Анатолий точно така. Това имах 2 години почивка заради травма, заради скъсване на връзките. Кажи за тази контузия. Това ли е, което спря острема ти? Това ли е, което те върна много назад? Да. Имах предложение да играя тогава в чужбина и бях на лагер с националния отбор по бойно самбо. И на една от тренировките, до ден днешен си го спомням, все едно беше вчера, на една от тренировките закъснях с 10 минути, трябваше да правим спаринги и аз, нали, знаеш, за да претупам загрявката така набързо, хоп, и да влезна направо да играя с тях, не загрях хубаво и при една ситуация скъсах връзки, медиална връзка на дясното коляно. Колко време ти трябваше да се възстановиш? Еми, аз много бързо се възстанових. За 2 месеца бях отново в залата, обаче това ми изигра много лоша шега. Почнах да натоварвам много крака и с едно момче кикбоксьор. Играехме кикбокс и той ме вкара много тежък критник направо в крака аз. И грешката си беше моя, защото тръгнах да му бия преден лоу кик в тялото, той ми уфана и ме заби направо във връзката на един кик и това ме върна още 3-4 месеца извън залата и така. След това ми се налагаше да работя и така се завъртя живота, че не успях да поднова кариерата си активно. А иначе ти стартира много добре, ти се би още на първия Twins, аз бях тогава, гледах. И на първия, и на втория даже мисля, че и на двата се би, не съм много сигурен, да. Ти ще ме поправиш ако греша. И още на първия отзивите за теб бяха много добри, защото Росен даже преди това ми каза, гледай какво ще направи Стоянчо и после ще си говорим.
и беше много доволен. И от двете ти изяви беше много доволен. Колко по-различно е това, което беше тогава и това, което е сега? Къде виждаш основно разликите? Защото наскоро слушах едно интервю на Дейна Уайт и се замислих, че всъщност е прав. Преди 10 години ММА дори в световен мащаб не мисля, че, е това, не, че беше това, което е в момента. Да, сега като цяло спорт е станал много по-техничен. Да си говорим реално, с всяка изминала година спорта се развива. Треньорите стават все по-добри, все повече техники навлизат. Играта става по-добра и по-изчистена, но лично моето мнение е, че в България ММА последните няколко години имаше доста голям спад. Сега от 1-2 години се забелязва пак тръгване нагоре. Защо според теб беше този спад? На какво се дължеше? Ами... Ако можеш да говориш свободно, ако не можеш, ти си знаеш. Всеки от нас има мнение по въпроса. Имам си и аз моето мнение, но не искам да обидя никой, затова е по-добре да не го коментирам. Когато аз се състезавах, имаше много гала вечери. Всеки месец имаше гала вечери. Реално погледнато, ако един състезател тренира активно всеки ден и няма травми, нищо не му пречи да играе всеки месец. И по този начин нямаше на състезател, както на мене тогава, не ми се е налагало да работя. Аз съм се изхранвал само от това нещо. Ти като намериш един-двама спонсори и като се бие всеки месец, реално, това е твоята работа. А сега малко по-така, защото колкото и да тренираш, ти сам виждаш, че има 3, 4, 5 гала вечери през цялата година, а тогава имаше 15. Разликата е голяма, а парите са едни и същи, да ти кажа, от тогава и от сега. Нали, аз одобрявам това, че в момента Real Pain и Max Fight се конкурират. Това дава възможност на много млади бойци да се покажат пред публика и да покажат какво могат. И колкото повече гала вечери има, толкова по-добре за всички. Нали, хората искат да гледат зрелище, но... какво да ти кажа? Усещаш ли, че са някои от нашите бойци има един такъв момент, в който те пропускат мига, пропускат... точно момента, в който трябва да направят крачката към чужбина. И те, оставяйки тук в България, не променят начина, по който се състезават, в един момент започват да губят и просто залязват. Може би пътя все пак е това, което Max Fight, понеже тях даде за пример, ти си се бил за тях, да, така че може да говорим свободно. Една от основните идеи на Любен и на Теодор е точно това. Max Fight да бъде трибуната, от която нашите бойци да бъдат забелязани и да започнат да се бият на още по-високо ниво. Няма лошо в това нещо. Никой от тях не е тръгнал да си брани състезателите и да казва няма да ходят в чужбина, защото и двамата осъзнават, че това е стъпката, която ще направи теб, ще направи следващия като теб голям състезател, голям калибър състезател. Иначе в България стигаш до някъде, излизаш, пробваш се да направиш стъпката, обаче като не си готов, губиш и се връщаш в първи клас. Връщаш се още по-назад от това, докъдето си бил стигнал. Проблем ли е според теб това, че някои бойците ни се задържат преклено дълго в България? Еми, да ти кажа, проблем е. Аз съм ходил, тренирал съм и в чужбина бойци, които не са българи. И да ти кажа, ние имаме доста добри бойци. Технични, силни, издръжливи, просто някак си в повечето случаи са неуверени. Сякаш не вярват толкова в себе си. Докато чужденците нямат толкова умения, честно ти казвам. Силни са, да, издръжливи са, да, но повечето не са най-техничните. Даже мога ти кажа, че са доста дървени, но не се страхуват да получават удари и да върват отново напред. Докато при нас ще има малко така едно разколебаване. Не при всички, има много силни бойци в България, мъжки момчета, които не се страхуват да получават удари. Но, какво ти кажа, трябва да се гони навън постижения. Тук
Виждаш как седят нещата. Кажи се положително. Между другото, в последно време чужденците, които ги водят в България, има добри момчета на ниво. И това е само в плюс за нашите бойци. Едно добро препятствие преди да се излезе на по-големия ринг в Европа. И... Това щях да кажа, за да не става негативен разговор. Кажи сега за последните 2-3 години, каза, че забелязваш положително раздвижване. Виждаме как, да речем, Lonsdale, превръщайки се в Fast Академия, вече събира доста бойци там. Правят се различни турнири, да речем, джу-джитсу, граплинг. И всички вие, които сте съсредоточени в Fast, взимам тях за пример, защото там имам страшно много приятели, успявате да направите едно бойно... Всички асоциират Fast с бойна академия, с мястото, където са нашите бойци, до голяма степен. Вече не говорим за специфичните. Muay Thai, ясно е, че си имат своя поприще. Кикбокс, има различни клубове, в които може да се тренира. Но като че ли Fast стана събирателно на всичките стилове? Голяма зала с сериозни възможности. Да, да, да. С Изабел си говоря много пъти и тя казва, че наистина тази зала даже има още по-голям потенциал от това, което да, е. Да, да, абсолютно. Според мен може да се сложи още една клетка, която да е по-малка с направена точно във формата на октагон, защото това ще е само в плюс на бойците, които играят ММА. Защото друго е да тренираш в клетка, друго е да тренираш на ринг. Не, абсолютно няма нищо общо. При тренировките в клетка много добре започваш да усещаш къде се намираш в самата клетка, без дори да се налага да поглеждаш или да... Ти от самите тренировки в залата вече знаеш самите параметри на клетката. И има техники, които са много специфични и се работят, и в момента се работи изключително много по клетката, както одеве ти казах. Защо според теб някои хора си мислят, че е много лесно да станеш ММА състезател? Защото имат много информация, защото гледат много клипчета, защото смятат, че това е просто нещо, което отиваш и ставаш. Говорих си с бате Серго, аз ти казах и преди малко, да, че всъщност това не е това, което хората си мислят. И някои от тях отиват, правят няколко тренировки, виждат, че не е толкова лесно и се отказват. Може би това до някъде е добре, защото се пресяват тези, които наистина стават. Да. Точно така, и аз съм съгласен с тебе. Защо според теб толкова много хора изведнъж сметнаха, че това е много лесно, че можеш да станеш боец? Сега има филми, вече бойни филми за ММА, има, гледат UFC и всеки иска да е боец, но това не е толкова лесно. За да бъдеш един истински боец, трябва преди всичко да покажеш голяма воля и кураж. Защото самото излизане в клетката трябва да покажеш кураж и смелост. Не всеки може да го направи. Нали, всеки може да излезе там, но разликата е между това, като се затвори клетката, как ще се чувстваш в самата клетка и как си представил самия бой още преди това в главата. Аз като съм състезавал, съм си представил 1, 2, 3 варианта по как трябва да премине самия бой. Защото винаги е трябва да имаш и много вариант важно, което казваш, да. Защото голяма част от бойците в чужбина дори имат специални направления, по които работят за визуализация. Точно за това, което ти казваш. Те си представят по какъв начин протича срещата. С оглед съперника, когато са разработили, знаят му силните, слабите страни. Майкъл Чандлър, примерно, казва, че вечер преди среща визуализира абсолютно целият бой как би протекал. Какво би могло да се обърка и на следващия ден реагира много по-бързо, когато се стигне до тази ситуация, защото да, той да, вече да е проиграл в съзнанието си веднъж. Да, да. Точно така. И аз съм на това мнение. Трябва предварително да имаш подготвен план за воденето на самата среща срещу съответния противник. Това се прави с помощта на треньора в залата. Гледат се мачовете на противника, виждат се слабите и силните страни и се прави конкретната методика, по която да бъде победен дадения състезател. И аз съм любител на не толкова на играта в размени, колкото на надиграването. Да надиграеш човека срещу себе си.
нали, одея ти казах, че това е ММА като вид шах. Трябва да мислиш поне два хода напред, за да победиш по-лесно противника си. А ти използваш ли в твоята работа визуализацията? Когато работиш с Тонев, когато работиш с Валентин? Да, разбира се. Правиме стратегия за съответния противник. Веднъж предпоследния матч на Валентин Бенишев беше срещу сериозен противник в Стара Загора. Момчето тренираше при Джон Кавана. Бяхме направили, гледахме му мачовете и направихме съответен план за водене на боя. И мисля, че ще го излъжеме, като му влизаме в единия крак странично. След удар, странично в преден крак. Първия рунд го проиграхме така. Не можа, момчето беше доста адекватен, защото при други мачове, които му бях гледал, не можеше да защитава много добре нито единия, нито двата крака. Успя момчето да ни защити първия рунд крака. Излезнахме и казах му: Валю, сменяме тактиката, ще влизаш удари в двата крака. И съответно тази техника ни спечели и мача. Помня. Да. Колко важна е психологическата работа с един такъв вече изграден състезател? Еми, като всеки един състезател, той трябва да знае, че ти си там, за да му помогнеш. И така, преди самата среща си говориме добре, вечерта, преди срещата си говориме, анализираме нещата още веднъж, като за последно изясняваме към какво ще се стремиме да направим. И така, аз мисля, че ние с него сме приятели и добре се разбираме. Той ме слуша много. Той е наистина изграден състезател, който не се нуждае от пет пъти да му повтаряш едно нещо. Mm-hmm. Да. И така, мисля, че разговорите ни преди матч му се отразяват и на него добре. Коя твоя среща оценяваш като най-добрата ти? И защо? Може би с Павел Живков. Направихме силен матч и двамата нямахме загуби. Имаше заряд в самата среща между двама ни. Той ме предизвика. Беше гледал предишния ми матч в Стара Загора с Станимир. А ние там направихме битка на вечерта. Направихме силен матч. Да, ти го имаше, да. Той е навик да участваш в матча. Направихме си нокдауни и двамата. Получи се наистина зрелищна среща. След това, нали, сме в Стара Загора, по задължение цялата публика му свирква, на което аз не реагирах много добре. Така ли? Не си спомням твоята реакция тогава? Показах среден пръст на публиката, което беше глупо, само и аз тогава съм бил 21 годишен и реално съм тренирал на макс, и за да покажа зрелище на хората, и не тръгнах да се боря от първата секунда, тръгнах да играя да притискам по клетката, да играя с удари. Исках да направя атрактивна игра. На първия ред беше все пак Бого Иванов Багате. Да. Имах и неговата подкрепа и така исках да покажа наистина ниво. Момчето беше много здраво, много добре натрениран. Аз бях две седмици преди това в Стара Загора да тренирам с Веселин Иванов Лудия. С Лудия, да. Да, с Веско тренирахме там. Веско ми каза: не го подценявай, момчето тренира наистина много, по три пъти на ден тренира. Не е за подценяване. И така направихме зрелищна среща. След това Павел ме предизвика след този матч, като той си мислеше, че ще ме заключи. Но аз бях готов, тренирах сериозно земята си и бях подготвен за всичко, което ще ми направи. Той успя да ме заключи и на тригълник, хвана ме и на обратна кимура. Имах няколко инфарктни момента, но това, че се бях постарал да отработя доста излизането ми от някои техники, защото знам, че като борец мога да попадна в дадени ситуации, които няма са окей за мене. Отработих ги предварително и успях да издържа на ключовете, успях да се измъкна и го победих в една доста зрелищна среща. Ние до ден днешен с него сме приятели и така, момчето наистина беше на ниво и има загуба само от мене в кариерата си.
Понякога най-големите съперничества раждат някои от най-добрите приятелства, така че особено в бойните спорта, особено в борбата. Така че... Да, така е, като се изправиш, като дадете двамата всичко от себе си и направите атрактивен матч, така, поне човека срещу мен печели моето уважение. Мисля, че и аз би трябвало да спечеля неговото по този начин. И затова общо взето. Всеки знае колко е трудно един боец да се подготви за един матч и какво е дал от себе си. Защото реално погледнато по време на боя ти си правиш 3 рунда. Обаче по време на подготовката си направил 63. И там е разликата. Истинският труд и най-трудното е преди матча. Пепи Касабов точно това обясняваше веднъж на момичетата. Те го знаят много добре, но той им го казваше за пореден път, че на края на тренировката трябва да са толкова уморени, колкото никога няма да бъдат уморени след срещата. Да, точно така. И да направят 5 срещи в една тренировка, за да може едната им среща след това да им се стори лесно. И аз съм на същото мнение. В залата трябва да бъде тежко, за да може да ти е леко по време на матча. Точно. Каза преди малко, спомена Багата, спомена след това и Веско Лудия. Ти беше част от, може би, това ни беше според мен точно преди теб, точно ти закачи точно края на това поколение, най-силното поколение в бойното самбо въобще, което според мен ще имаме някога. Това са, няма да тръгвам да ги изброявам, защото ще забравя някого. Кое беше най-ценното, което успя от този период да научиш и да си го запазиш за себе си? Какво ти кажа? Само като виждам началото на реакцията ти, ми става ясно. Не искаш да се връщаш много към... Да, не, аз не съжалявам за нищо и през моя живот и през кариерата ми като цяло. Можел съм да взема по-добри решения в някои моменти, но това ми е била съдбата. Какво да ти кажа? Не съжалявам за нищо и гледам напред. Не искам да се връщам, да се ровя в миналото. Защо е станало така, защо и така нататък. Така е трябвало да стане. С Камен имаме един финал на републиканско първенство, в което ние бяхме в един отбор и аз не излезах да играя на финала. Може би до ден днешен това нещо малко ме тормози, защото ние бяхме приятели, но можехме така или иначе се биехме здраво в залата. Да си можехме да се изиграем срещата. Аз тогава взех 3 срещи, без да дам точка, всичките ги победих с по 12-0 за по една минута. И бях готов, имах малка травма във врата, не беше много малка всъщност, бях прехапал нерв отзад на врата и не мога да се завъртам. И... Малка травма, някои хора заради това не тренират по 2 месеца. Да, тогава съм бил млад и не съм обръщал много внимание на такива работи, но в последствие, точно заради тези травми и до ден днешен имам шипове на врата и си имам проблеми с врата. Кой ти е най-хубавия спомен от бойното самбо? Винаги ми е харесвало много тренировките. А и на Белмекен бях с националния отбор. Там си изкарахме много добре, тренирахме здраво. Може би Белмекен. Що за хора бяха хората като Багата, като Веско? Багой специално, с кое ти е направил най-сериозно впечатление? Аз имам мое мнение, аз те питам за твой. Какво да ми направи? Волята. Волята в тия хора. И до край гонят победата. Това е. Аз се радвам, че хванах тези хора в залата и че нали, аз като цяло слезнах направо от залата по борба. Така се стекоха нещата. Един ден съвсем случайно слезнах от... Ти знаеш как е в Дианабад залата по борба. И на първия етаж тренираха ММА, здрав дух, при близнаците. Здраво тяло, да. Не, тогава беше Твинс ММА, да, при близнаците. И слезнах и гледах и един от близнаците ми вика, ей, ти борец ли си? Борец съм, ева, днеска имаме борба, искаш да се поборим. И аз така стана ми интересно, викам, да, ще дойда, ще се побора. Влезнах с тях, поборих се, видяха ми, че си на ниво. Съм добре. В борбата ми предложиха, ако искам да идвам да тренирам. Дори от самото начало започнах да тренирам без да плащам, защото нямаше почти хора в тази зала, които не плащаха, освен активните състезатели. Те от първия момент, в който ме видяха, ми казаха, ти няма да плащаш, идвай да тренираш, от теб ще стане. Това беше една от идеите на Росен, която той успя да приложи. Той ми беше казал още тогава, че ще направи така,
че хората, които не са все още активни състезатели, да тренират безплатно, за да са освободени от тази мисъл. Той ми каза, да. Ние като бяхме деца, имаше, казва, бойци, които нямаха пари, нямаха възможност да си позволят тренировките. А виждахме, всички знаехме, че те са дори по-добри от нас, че могат да станат много големи състезатели. И ми каза, че не иска никога повече да вижда нещо такова. И тогава беше обещал, че ще направи безплатни тренировки и го беше направил. Да, да, да. Един от малкото, които го направиха това. Да, нещо. Да, да. И аз съм и много благодарен за това, защото тогава не съм работил и ако ми кажеха, трябва да плаща всеки ден по 10 лева за тренировка или по 5. Нали, като аз бях студент в НСА, щеше да ми е трудно да ходя да тренирам, но те от самото начало ми казаха, ти няма да плащаш, идвай тук и по този начин успяха да ме хванат и всеки ден бях един час преди всички в залата и си тръгвах. Обикновено последен правих по 3 часа тренировки. А как реагираха тогава треньорите ти по борба, като им каза, че следиш на първи етаж? Еми, аз направо бях почти спрял с борбата и не беше много трудно, нали, просто им казах, нали, като се налага, ще се боря за НСА, аз тогава вече бях в НСА, преди това съм се състезавал за ЦСКА. Казах им, нали, като трябва да се боря, се боря, за да мога да ми дадат подписа по спорт, но почвам да тренирам ММА и съм нямал никакви проблеми. Тогава Рашо Макавеев ми беше треньор, а той е първият ми треньор в ЦСКА. Още като дойде в София, той беше първият ми треньор в ЦСКА. След това отиде в НСА и там ми беше треньор. Човека нямаше нищо напротив. Каза ми, нали, щом това ти харесва, прави това нещо. Разкажи ми за него. Аз имам само бегли впечатления, защото никога той не ми е бил треньор. И едно е, когато познаваш човек отстрани, друго е, когато ти е бил треньор лично на теб. Що за треньор е той? Що за човек е той? Добър човек, помагаш на всеки с който може. Винаги съм имал добри впечатления от него. Винаги е гледал да ни показва това, което може и съм научил не едно и две неща от него. Кое е най-ценното, което си научил от него? Може да е нещо спортно, може да е някоя хватка. Много обичаше да ме мъчи, бях със здрави крака и много обичаше да ме фаща на сърма и да се опитва да ме опъва. Аз постоянно много от всички най-много може би аз му запъвах на сърма и това е едното нещо, което си спомням, че много обичаше да ме мъчи на сърма. Аз имам здрави крака и сигурно за това. Като каза, сега се сетих да те попитам, защо все по-често става така, че на европейски и световни първенства виждаме по борба, виждаме как много трудно сегашните състезатели бягат от кръстачка. Това е въпрос, който ми го задаваха даже някои от моите абонати на канала, за което им благодаря, че показват активност. Коментирах европейското и след това световното първенство по борба. И наистина имаше случаи, в които, особено иранците, когато хващат за кръстачка, те хващат много дълбоко. Да. И съперниците им не избягват. А той като го прехвърли 4 пъти, ако преди това е взел 2 точки, да. Срещата приключва. Да. Защо според теб е все по-трудно като че ли с течение на времето? Преди на вас не ви е било, не съм виждал да ви е било чак такъв проблем. Защото ние работихме много на земя в партер. Работихме много в партер. Докато сега забелязвам, че малко или много се подценява играта в партер и в борбата. Борят се додолу, гледал съм тренировки на националния отбор неведнъж. И имам предвид близките няколко години. И забелязвам, че повечето се борят долу, като паднат горе, като паднат долу и направо стават. Докато за мен това е напълно излишно, ти си направил най-трудното, свалил си човека долу. То там започва интересното. Там започва наистина интересното. Трудно. И можеш да вземеш повече точки, отколкото едно събаряне. Повечето събаряния в момента са за 2 точки. А ти реално като направиш една кръстачка или едно носене, пак са ти 2 точки. Обаче мога да го направиш 1, 2, 3, 4 пъти. Говорих с някои от най-големите ни легенди напоследък. Съвсем скоро хората ще разберат защо. И Хасан Исаев каза, ние използвахме почти всички хватки. Почти всички хватки, които са известни на хората от това време. Аз, казва, се опитвах да спечеля срещите с 12-13 различни хватки.
Сега казва, голямата разлика е, че на големите първенства аз виждам една прекалена предпазливост. Минава зад него да си вземе точката, дигат ги пак в стойка. Минава зад него да си вземе точката. Той казва, че според него това унищожава борбата. Не само защото тя вече не става атрактивна, когато се случи така в една среща, а защото малките, младите виждат това и го освояват като начин, като стил на борене, което е пагубно. Борбата има хиляди хватки. Както одеве ти казах, спорта се развива и става все по-техничен. И докато едно време е нямало такова пазене, да вземеш две точки и да затвориш борбата. Едно време е борба от началото до края. Докато сега много състезатели има, които има тактиката им е просто така. Да вземат една, две-три точки в началото на срещата и след това да затворят борбата, което по един или друг начин прави играта и борбата по-скучно. А кой ти беше първият треньор по борба? Не стигнахме до това. Да, първият ми треньор по борба е Спартак Стоилов от Сандански. Там съм тренирал. Там съм започнал спортната си кариера и той ми беше първият треньор. Човек, който е бил бивш национален състезател, но се отказал заради проблеми с врата. Но като цяло доста техничен борец. И не един и двама състезатели са излезнали от школата от Сандански. И сега, до ден днешен, новият им отбор BeReal, който е с главен треньор. Знамки, да. Да, Кирил Ханджийски. Да, се развиват много добре. Момчетата са шампиони във всички възрастови групи, освен при мъжете. Но те са... Той, Кирил, си фана малки деца и ги разви до големи. Хубавото при него е, че иска да развива спорта в Сандански, а не да оставя децата да изтичат в София, да ходят като отбори, като нас, примерно, mm-hmm. както сме заминали аз и брат ми в ЦСКА, други имаше в Левски. Как сваляше килограмите? Ти беше на 8-4, нали? Да, аз състезавам на 84 килограма. Да ти кажа, в началото, като започнах активната кариера, направих 7 мача за 5 месеца и там нямах абсолютно никакви проблеми с килограмите, защото всеки ден тренирах реално по 2 пъти и то няма как да качиш килограми. Винаги съм бил горе-долу в категория, максимум по 1-2 килограма да съм имал да свалям за мач и килограмите са ми били най-малкият проблем. Може би ако имах знанията, които имам сега, на онези килограми щях да свалям за 77 тогава. Защо? Защо? Защото... Да може да ни е на матча да си... Да, с тези килограми реално съм бил за 77. Ти като си 85 килограма нормално тегло, 7-8 килограма ще ги бутнеш. Интересна тема. Защо според теб в наши дни повечето бойци и в UFC включително свалят през една, през две категории надолу, за да може до следващия ден да са по-тежки, да си гарантират по някакъв начин превес, предимство над съперника? Да, Защо се превърна според теб това в мода, така да кажем? Защо никой вече не иска да се бие на неговите си килограми? Защото във всяка горна категория по-трудно, според мен. В смисъл такъв, по-ръстови състезатели, по-тежки. И реално, ако си с ръст 1,70, ти си за 66 кг максимум. Не може да играеш на 70, защото ще играе с някой, който е 1,85 и ще има голямо предимство ръстово над тебе. Най-малкото, което е, нали знаеш, в ММА не е нещо, което е доста от значение, ръста. И растега, при удари, при техники. Да, но някои от бойците изпадат в крайности в това отношение. Да речем, един Йоел Ромеро, вярно, че преди да го освободят от UFC вече беше на 42 години. Един Пауло Коста, примерно, сега всички му се радваха, че си е постигнал категорията за първи път от 3-4 срещи. Те вече изпадат в крайности, защото Коста, Теодор, когато беше в щатите заради Калян, ми каза, че Коста е тежал 100 кг. 100 кг, а той иска да се бие на 84. А това е 4 дни преди срещата. 3 дни преди срещата той беше 97, 2 дни преди срещата беше 93 и по никакъв начин не се виждаше как ще стигне до 84. Пуснаха му тогава с Ветори
известна, направиха компромис. Да. Но когато не можеш, когато ти е чак толкова трудно, сега успя някакси да си ги свали. Но някои от тях изпадат в крайности. TJ Deal Show беше припадал на кантара. Да, да, да. Нали, говорим за случаи, в които да, може Хабиб би... получи бъбречна недостатъчност. Хабиб получи бъбречна недостатъчност. Все още остава съмнението за този, който го претегли, че е леко бутна нагоре, нали, за да може да се залюлее. Кантара като е от тези и знаеш, да, че да, трябва да се... Да остане и аз съм се мерил на такъв кантар никога. Да. Знаеш, на състезанието по борба обикновено на такива мерили. Това ми е мисълта, че изпадаш в крайности. За мен е... За организма това е... Една идея, липса на непрофесионализъм, ако не успееш да си свалиш килограмите. Това е, може би, един от най-важните аспекти преди матч, нали, да си опреш теглото. Реално, ако не успее, значи не само ти, но и твой екип не се е справил. Аз съм на това мнение. Случва ли ти се като треньор, твой състезател, да не успее да си постигне килата? Не. До сега не. За 4 годишната ми кариера нямам състезател. За Цонев е ясно. Той няма какво да постига. Той няма категория. Даже да ти кажа е малко лек. Той е лек за тежката. Да. Ние си говорихме с него. Хубаво предаване се получи с него тогава. И той каза точно това, че дори се усеща се с някои срещи, че не е достатъчно тежък. Да, да. Еми сега, един път пробвахме да бутнем килограмите по-надолу. Сигурен съм, че може да ги свалиме, но той не изглежда добре на долната категория. Не, няма да се чувства добре. Да, не се той чувства да защото силата добре, си. Да. Има си силните страни, има много силен десен на оверхенд, с който може да завърши всеки матч. И според мен тежка категория си е неговата категория. Звука на контакта между неговата дясна ръка на оверхенд в Зимния дворец, мисля, че беше срещата му, все още си го спомням. Аз го чух през слушалките. Аз бях със слушалки, защото бях в ефир и коментирах и го чух през слушалките. Начина по който вкара ръката и засрещането с лицето на съперника беше... Аз мислих, че този казахстанец, ако не греша, беше... Мислих, че го е отрепал, мислих, че го е убил. Да, реално момчето излезе с много твърда глава. Да. Той вкара по-тежките удари в този матч. Как да ти кажа, до ден днешен малко ми идва спорен този матч, нали, решението на съдиите. Нали, може би беше една идея малко по-пасивен и се остави в много ситуации човека срещу него да го натиска към клетката, което се води за вид контрол. И оттам може би загуби срещата, но като цяло направи силен матч срещу него съперник. Човек, който в България трудно някой ще издържи на тия удари, които понесе това момче. Личеше си, че е сериозно... Аз обаче мисля, че ти говориш за Арена Армеец. А, да, в Арена Армеец. А, аз ти говоря за Зимния дворец, когато нокаутира казахстанец. А, да, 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 да. В Зимния дворец с казахстанеца, да, да, да. Казахстанеца, да. Казахстанеца се опита да му играе да му играе технично, вкара му няколко удара, при което при самия натиск той не прецени кога точно да влезне и стъпи Сашо и го успя да пласира десния си овърхенд и му счупи скулата, при което... Аз ти казвам, отекна, звука отекна и залата. През слушалките го чух, това означава, че е било брутално попадение. Да, но преди това бяхме работили точно притискане по клетката с лакти и той успя да вкара още преди това два лакита, които много разколебаха играта на противника му. И... Абе, общо взето постигнахме победа и най-хубавото е, че направи неща, които бяхме тренирали. Понеже говорим за брутални попадения, искам да те попитам за... Гледа ли Камар Усман срещу Леон Едуардс? Да, гледа го. Виж какво нещо е. Аз мислих да правя отделно видео, защото някои хора ме вбесяват наистина. Едуардс бил унищожил Камар Усман. А вие от кой клон падате? Откъде падате по дяволите? Камар Усман имаше видими очевидни затруднения в първия рунд. За първи път беше свален на пола. Не можа да се измъкне. Беше на rear naked choke, остана на сантиметри. Да. Измъкна се и след това три рунда наложи собствената си игра. Беше безупречен. Да. Нямаше грешно пристъпване, нямаше напред. Напълно, не говорим напълно съгласен. 50 секунди, 48 секунди преди края.
Показаха после на отделно видео, че Едвардс го е тренирал това нещо. Те са видели, че той сваля дясната ръка, когато се опасява да няма кик в тялото, че сваля дясната ръка. Да. Отделно той му хвърли и лявата, за да му запречи погледа. Ти знаеш много добре защо се прави. И наистина кикът влезе. Това е едно на хиляда. Това е абсолютно шинточин, както те казват. Точно пищява в главата. Вярваш ли, че може така да завърши тази среща? И да кажем нещо много важно. Особено бойците, аз това ме втрещи най-много, не могат да си позволяват такива коментари. Той го уби, той го... Нито един боец не е застрахован, че нещо такова няма да се случи с него още в следващата му среща. Моето мнение е, че това са хора, които са на най-високото ниво и при тях всеки един удар може да бъде последен. Нали, когато играеш на високо ниво, винаги може да се случи това нещо. Дали ти може си 10 пъти по-добър от противника и да го натискаш цял матч и т.е. последния удар да те нокаутира. Виждали сме го неведнъж това нещо. Ще ти дам друг пример. Примерно веднъж гледах Волков срещу Дерек Люис. Пълно надиграване от страна на Волков, но необмислени действия. Ти си взел вече 3 рунда, не един, не два, 3, защото и трите рунда имаше доста надмощие. И това е голяма глупост да тръгнеш на размени последните 20-30 секунди. Движиш вляво, вдясно. Това до някъде е грешка и на треньорския екип. Още повече срещу човек, който наистина може да те препарира с един удар. Да. То се видя. Той му направи едно-две, при което втория особено влезе до средата на... Това за мен е голяма грешка и не само на състезателя, ами и на треньорския екип. Те са длъжни отстрани да му викат движи, движи, имаш 30 секунди вляво, вдясно, само с действие, само с движение, си готов, ти си взимаш срещата. Вляво не е много желателно, защото отива към ръката на... Имам в предвид, нали, в съответствие... Това е направо е отделна тема, която някой път може да коментираме. Да. Защото все още виждам бойци, които да треньори им казват, ръка. Върти наляво. Абе, как се въртиш наляво, като той удря с дясната ръка? Ма той бил сменил гарда в този момент. Няма значение, той знае коя му е силната ръка. Точно така. И от близка дистанция, както е в тайкондото, и от близка може да ти вкара и пак да те нокаутира. Точно, аз имах предвид ляво и дясно, защото много е грешно, когато някой тръгне срещу тебе, ти да тръгнеш назад, все пак в един момент ще стигнеш до края, на срещата. А и ако човека срещу теб е грамотен, пусна един, два, три, и вече на четвъртия той ще стигне. Да. Затова е друга много грешка. Важно да въртиш в ляво, в дясно. Това е друга грешка, която правят в октагона на UFC, че някои от тях не успяват да си преценят назад още колко имат. И в един момент стъпват и усещат, че са накрая, ти вече нямаш никъде да бягаш. Да. Нито можеш да завъртиш, нито нищо, защото си стъпил с кръка. Единственото, което можеш да направиш, е да получиш удар. Да. Вярваш ли, че някой ден пак ще имаме българин в UFC на толкова високо ниво и в най-интересната категория? Ами, където е Богой? Няма как. В тежка категория за сега не виждам човек, който може да излезе, но в UFC и в големите световни вериги. Но не е изключено и да се появи. Все пак спорта се развива, идват млади момчета отдолу. Може се някой да стигне до UFC. Желая успех и на Стоянко Привленски в срещата му нагоре за титлата, и на Никола Дипчиков в Русия. Останаха ни няколко състезатели, които наистина са от световно ниво, световно равнище. Разбира се, спомнявам на Богой в следващата му изява, когато е. На тебе специално ти благодаря, че ми отдели толкова време. Радвам се, че точно ти ми беше на гости в първия ни епизод в новото студио. Надявам се аз да съм ти бил на късмет, ти да си бил на мен. Благодаря ти, че беше толкова откровен и отговори на всички въпроси, без да имаш никакви задръжки. За мен беше удоволствие да ти гостувам. И аз пожелавам късмет на всички наши български бойци, които ще излезат да се бият извън териториите на нашата страна. Само може се гордееме с тях и да се надяваме, че ще побеждават във всяка своя среща. Благодаря ти и поздрави и на Цонев, и на Бенишев специално. Благодаря и аз. Поздрави на баща ти и на брат ти. Благодаря.